За ненаучените уроци от историята говорим в следващите минути с Веселин Методиев. Той е бивш просветен министър, човек, който се занимава с наука и с история. Здравейте. Здравейте. Работите с много архиви и исторически документи. Колко често попадате в този момент на аналогии между онова, което е било и това, което се случва сега, в момент, в който света отново си припомни какво е война? Вижте, конкретни ситуации, конюнктура различна. Нали, но хората сме едни и същи вече хилядолетия. Така че човешкото поведение, умението на разпети петък, да го кажа, да се издържан отвъд канона само на разпети петък, да се смириш и така нататък. Нали, това е фактор за сигурност и стабилност на обществото. И обратно. Като си разпуснат, заплахите следват една след друга. Мисля, че по повод войната има едно нещо, което не беше споменато. Аз, готвейки се за днешната среща, си мислех да ви го кажа. Което? Европа, в 19 век е Европа на империите. И националните държави възникват като бунт срещу империите. И империите се разпадат. Всички го знаят, които са учили поне мъничко в училище. Първата световна война слага край на империите. Една империя загива, това е руската, обаче вместо да се родят национални държави от нейното рухване, се ражда една друг тип империя, болшевишка. Тази болшевишка империя ликвидира всички европейски просветителски идеи, функционирали в Русия. И тя рухва през 1989-та, общо взето с усилието на един реформатор като господин Горбачов, да рухне внимателно. Обаче бързо го махнаха. Дойде един пиян човек, алкохолик. Борис Елцин. Борис Елцин. И той съвсем пък почна да не знае какво се случва. Никакъв... За да оттъпка пътя на никакъв, този, който сега управлява. Искам да кажа, никакъв път на естествени процеси. Буржуазните революции, демократичните революции на 19 век. Очаквахме да се развият и на тази територия, да възникнат тези по европейски модел държави. Оказва, че империята обаче е деградирала и нейната деградация в момента е най-ясният и пример. Никой не се надява, че може да продължи по този начин. Мисля, че това е ясно и в Кремъл. И затова извършват това невероятно чудовищно престъпление. Абсолютно неадекватно на цялата европейска политика от 20 век. Споменавате думата неадекватно. Смятате ли, че пък България конкретно има някакъв наследен страх да не вземем грешната страна и това, съдейки пак по историческия ни опит и участието във военни конфликти, и това сега предопределя тази позиция, която дори не знам как да нарека? Не мисля, че има такова добро познаване на миналото днеска хората, които се занимават с политика. Аз съм участвал в ситуация, в която трябваше кураж, когато имаше война. Да, беше атаката на НАТО срещу диктатора Милошевич. И видях как този кураж беше събран от една група хора. Но забележете, при едно мнозинство от 134 депутата, при едно консолидирано правителство и при президент, който влизаше в абсолютна хармония с мнозинството и с правителството. Тоест всички институционални фактори бяха окуражени от своите лидери. Така сега е различно. Сега има разноговорения. Има страх. Даже ме е срам. По-човешки, като патриот, като го виждам този страх. Радвам се, че хората, за които аз гласувам, не са страхливи. Защото те взеха друга позиция. Надали ще изненадам, ако ви кажа за кого гласувам. И сега предстои да се види развитието на тази ситуация. А изненадва ли ви, че точно в този момент в България се говори, даже и с социология се мери, геополитическа ориентация? Към кого искаме да бъдем? Не. А не е ли странно? Ние не сме или ясно заявени към коя част не ме изненадва, на света искаме? Не ме изненадва, защото това преповтаряне в поколенията на неща, които сме и смятаме, че сме сигурни, че са правилни, трябва да се случва. Както трябва да се преповтаря, кога сме сбъркали, за да не сбъркаме отново, трябва да се преповтаря и успеха. Не може да разчита, че веднъж взето решение преди, да кажем, 20 години, е толкова устойчиво, че хората, които са родени след него, го знаят. Това е необходимо.
И от тази гледна точка аз се радвам на едни числа, които видях, не по ваша телевизия, по друга беше, че 63% са за Европейския съюз и НАТО и 15% искат да гласуват... Показахме ги и тук. Ай, вие сте ги по... Да гласуват на референдум. Аз се смеях с мои колеги в Новобългарския университет. Този референдум обаче, въпросът трябва да е не дали искаме да сме членове на Европейския съюз, а дали искаме да станем по-бедни. Защото в Англия това се видя как става в една много богата икономика. Ваши думи са, дипломатите трябва да гледат повече хората по площадите. Правят ли го? И не помня кога съм го казал, но, дипломатите имат да решават задачи за днеска, не за утре. Хората по площадите обикновено искат едно хубаво, мъдро, бъдно, щастливо утре. И това е разминаването. Затова трябва да гледат. Това е вярно, със сигурност. Не, че аз съм го споменал, казали са го много хора. Но е вярно и другото, че трябва да се съобразяват и едните с другите, и първите с тези. Наскоро написахте книга за модерните българи. Става дума за авторите на списания Златорог. Това са хора, които произвеждат нагласите в обществото сред образованите хора. Колко важни са в момента образованите хора като средство и като инструмент, който може да промени обществените нагласи в една, вярвам, по-разумна и смислена посока? Много са важни. Въпросът е дали имаме очи да четем. Защото, примерно, има хора, които са дълбоки християни, познават истински смисъла и пишат текстове, било философски, било белетристични, които, ако ние не четем, се лишаваме сами от нещо ценно. Тоест, сега има много по-голяма възможност образованите хора да влияят. Между другото, както е било и тогава, преди 44-та година. По-тежко е в следващия период, защото просто не се публикуваха такъв тип текстове. Като ръководител на висше учебно заведение, поканихте един избягал от войната човек, който добре познаваме и от телевизионния екран, професор Михаил Станчев. Той бягаше от Харков. Разговаряте ли с него за случилото се и каква комуникация водите с него? Той ми разказа нещо при първата ни среща, което ме е смаяло. Исторически ме е смаяло. И това за империята, което ви казах, вижте за какво става дума. Той е близък с Леонид Кравчук, бивш президент на Украина. Господин Кравчук отива при господин Елцин, за да говорят за Крим. А господин Станчев го е знал от господин Кравчук, както разбрах от нашия разговор. И разговорът между Кравчук и Елцин тръгва трудно. Елцин чака да му донесат една гарафа, в която не е имало вода със сигурност. Отпива глътка, прояснява му се малко погледа и го поглежда и той пак казва: "Не, аз съм тук, за да решим въпроса с Крим." Отпива втора глътка и казва: "Забирай. Ако така се управлява, това наистина е деградация." Сега този, той прави други неща. Не под влиянието на алкохол, под влиянието на маниите си. Нали? Това е разпад. От това ще се раждат само уродливи форми и нечовешки нещастия. Ние, хората в Европа, трябва да съберем куража си и да знаем, че това трябва да се пресреща с достоинство, сдържано, но с кураж. Много е трудна прогнозата на това колко време ще продължи военния конфликт, но вие като все пак човек, който е проследил и познава в генезиса много исторически конфликти, какво бъдеще очертавате на тази и какво ще е то, ако се намеси, примерно, Запада по-категорично? Виждаме, че вече го прави доста по-смело. Изпраща изтребители, изпраща много военна техника там. Често се задава на историци въпрос какво ще се случи. Ние не можем да гадаем в бъдещето, нали? Ние се занимаваме с миналото. Най-много да опрем до настоящето. Но сте прав, че военните конфликти имат дълга история, особено през 20 век. И имат винаги начало и край. Края идва тогава, когато диктаторът изчерпва всичките си възможности. Диктаторите са хора без здрав разум и са упорити до последната секунда. И затова примери колкото искате. Така че от тази гледна точка аз лично не съм оптимист, че това ще свърши, както някои казват, на 9 май. Защото щяло да има парад в някои от тия градчета, сринатите.
Не ми се струва, че това е... Дано да бъде опроверган. И пак от историята, винаги когато има преживян ужас, когато има страдания и тежки преломни моменти, следва пък период на възход. И в този ред на мисли контекста на чудото, което очакваме сега и в неделя и го очакваме винаги около Великден, ще се случи ли после чудото? Ще възкръсне ли по-силна Украина? За Украина съм сигурен. Нямам никакво съмнение, че след този ужас ние ще се здобием в Европа с една мощна национална държава, която ще е в подем. Това е 100% сигурно. Но също така мисля, че много хора, и главно в Източна Европа, ще бъдат отрезвени от случващото се и в висока степен ми се струва, че ще бъде малко по-добре след преживяната трудност. Прав сте, че има такава ритмика на възходи и падове и мисля, че куражлиите в Европа имат шанс. Затова съм много щастлив от прогнозата за неделя във Франция. Това, че господин Макрон води срещу една опасна персона за Европа със собствените идеи, това ме окуражава и мен самия. А получаваме ли поредният урок по трудния начин? Колко зависими сме едни от други? Ето сега в България продължават да пристигат бежанци. Ние се опитваме да им осигурим някакъв адекватен и нормален живот. Те пристигат обаче във всички европейски държави. Ставаме роднини, ставаме, преплитаме историите си, съдбите си. Икономиките на всички страдат заради случващото се в Украина. Това по някакъв начин ще ни отрезви ли? Ще ни даде ли друг повод за размисъл? Тук ми се струва, че се случват две неща паралелно. Едното е, че се разбира, че свободата и независимостта струва материални лишения. Тоест, България, за да бъде свободна и независима, ще трябва да претърпи някакъв материален проблем. Примерно с газта или с петрола. Аз съм от хората, които е готов да си плаща от джоба си за това. Знам, че много голяма част изобщо не са готови и могат да попаднат в полето на пропагандата. Но в крайна сметка, каквото и да ни струва, свободата и независимостта на България нямат цена. Благодаря ви, господин Методиев. Светли празници и желания.